Кажи само дали е на върха и има ли акулата приятел? Дали когато другите вървят, ти тичаш вече на друг показател? И още имаш ли мечти сега? Или живота всичко си постигнал? Дали душевно чувство се богат? И тясна ли е кръвската лига? Ночи сърцето ти е самолет, затворена е твоята окръжност. Не чуваш нищо, счупен самолет, насочен към земята, зъл и тъжен. Ночи сърцето ти е самолет, затворена е твоята окръжност. Не чуваш нищо, счупен самолет, насочен към земята, зъл и тъжен. Ночи сърцето ти е самолет, затворена е твоята окръжност. Не чуваш нищо, счупен самолет, насочен към земята,